Доллардан. Добър ден. Както знаете, проведохме среща между Движението за права и свободи и ГЕРБ. Това, което констатирахме на срещата, че в програмите на Движението за права и свободи и ГЕРБ има максимално сходство. И от тази гледна точка ние изразихме нашите позиции за структурирането и конфигурирането на мнозинство в Народното събрание. Както и според нас вижданията и идеите за стабилност в държавата от една страна и евентуално бъдещо стабилно управление в страната. Ние изразихме нашата ясна и категорична позиция, че според нас е неприемливо толерирането на крайни радикални национализми в страната, включително и чрез участието им във властта. И независимо от сходствата в програмите, може да се стигне до там, както и в предишното Народно събрание, да има мнозинство, което да не може да проведе нужните и необходимите реформи в страната. Ние предложихме да се направи програма за управление на страната до края на председателството на Съвета на Европа и около тази програма да се оформи мнозинство в Народното събрание, което ще подкрепя програмата за управление на страната, което не означава пряко участие на Движението за права и свободи в властта. Ако има въпроси, за нас това означава първа стъпка за стабилност в държавата, за стабилност в Народното събрание, стабилност в управлението на страната и достойно председателство на Съвета на Европа. Тази идея приеми са от ГЕРБ? Те ще мислят, те ще умуват. Това беше наше предложение. Те са, те са най-голямата политическа сила, най-голямата партия след изборите в 44-то Народно събрание, така че те са активната страна, те са на ход. Ние направихме нашето предложение. Обединителният патриотизъм беше основата на нашата предизборна кампания. Обединителният патриотизъм е и в основата на нашата програма. Ние считаме, като Движение за права и свободи, като национално отговорна партия, че периода изисква обединителният патриотизъм да влезе в действие. Но обединителният патриотизъм изключва крайните радикални национализми, които не са добра перспектива за страната. Доколкото за изявлението на президента на републиката, ние считаме, че решаването на такъв род въпроси не минава през ограничаването на правата и свободите на гражданите. А разклада ли е имунитета на България, господин Карадайъ? Благодаря.